започнах с музика още в корема на майка ми. Моите родители са музиканти. И не само те, ми цялата фамилия. Всички са музиканти. Те от малък още ме насочиха да свиря на пиано. Не мога да сета дали бях на 4 или на 5 години, когато, нали, почнах да ходя на частни уроци по пиано и по солфеж. Това, че си избра да се занимава с класическа музика, ни зарадва много. Но класическа музика той свирише само на уроците си по пиано, а вкъщи си свирише джаз. В четвърти клас той си избра да продължи обучението си като ученик в музикалното училище с инструмента кларинет, което много зарадва съпруга ми, който също беше кларинетист. Всичко беше наред, докато не станах тинейджър. Значи с един приятел се запалихме зверски да слушаме хеви метал. 80-те години беше това. Това беше забранена музика. Не се пускаше по радиа, нямаш откъде да си купиш запис. Ако някой успее да вкара през граница и всичко на черно се презаписва. Беше още по-интересно, защото беше забранено. И тайничко ние слушахме такава музика и се кефихме жестоко. И аз почнах си мечтая, че искам да свира в такава музика и да си направя собствена група. Обаче това беше някаква такава детска мечта по-скоро. Докато дядо ми, Аспарух, който беше капитан на кораб на далечно плаване и не беше, нали, професионален музикант, той ми подари първата китара, която беше акустична китара. Имаме до сега цялата изографисана, защото той е, нали, моряк, цялата изографисана в морски сирени, русалки, кормила, на кораби и такива работи. А вътре в дупката на китарата имаше снимка на някаква мадама, която не съм го питал, нали, какво е това нещо. Но това беше първата китара, която ми подари и ми показа първите акорди. Също така. Съответно, дядо ми беше натамосен от цялата фамилия, защото, нали, в началото беше окей, обаче в един момент почна да свира постоянно на китара само и да не се занимавам с коринета, с който бях приятел вече в музикално училище. Но благодарение на него аз почнах да свира на китара и съм му благодарен. Това, че той избра китарата като инструмент, който обича повече от кларинета, с който се беше занимавал дълго време, не ни направи щастливи, тъй като знаехме, че кларинета, който беше инструмента на баща му, ще остане назад и той няма да има време да се занимава достатъчно, за да бъде добър кларинетист. И бяхме натъжени много от този му избор. Аз посвирих около една година, понаучих се така горе-долу да свира. И исках да си купа електрическа китара. Нямаше кой да ми я купи. Нашите бяха абсолютно против. Аз си спестих обаче пари от закуските, които ми даваха за училище. И си купих първата китара, която беше българска китара. По това време, между другото, нямаше никакъв избор. Имах един драйв, който беше правен в кутийка от сапун. Сапунерка. Ръчно правен драйв. Нямах апаратура дори. А за да включа електрическа китара, я включих в едно радио. Старо радио, руско радио. ВЕФ. С кабел петица. Първата си китара той криеше от нас в пианото, защото го беше страх да не му я вземем и да не го лишим от нея. И това го разбрах по-късно. Чак сега наскоро разбрах, че в пианото е била скривалището на неговата китара. Когато нашите ме питаха с какво искам да се занимавам, и аз им казах, че искам да се занимавам с рок-музика, те ми казаха, че съм голям мечтател. И винаги от семейството смятали, че аз съм мечтател и витая в облаците. Може би, ако се бяхме посветили изцяло на него, да бъдем постоянно около него, неговият избор, предполагам, щеше да бъде друг, но не съм сигурна, че това щеше сега да го прави щастлив. Аз съм от този тип хора, които като си наумат нещо, докато не го постигнат, не мирясват. Мечтата ми беше да свира на китара и да имам хубава група. Така се получи. Още първата ми група беше много готина, но в момента свира в една група, която си мечтах да свира. Казва се Аркадия. Ние се познаваме още от ученическите години. Сме много добри приятели, но те бяха известни преди да свира в тях. Преди да ме поканат. Сега вече, след толкова много години, аз съм щастлива, че пътя, който е избрал той, е правилният за него и че това, което го прави отлично и много добре и
и сам се справя с трудностите, тъй като изкуството е много трудно нещо. Но той успява да се справя и да прави чудесни неща. Също така обичам да правя моите собствени проекти, които са съвсем различна музика и ги правя така, както аз ги виждам. Не се съобразявам с нищо друго. И в тази връзка винаги съм си мечтал да имам човек, който да ме разбира. Не само за това, за всичко. Както аз се разбирам отвътре и да ми помага в това, което правя, и така и стана. Преди няколко години в живота ми се появи човек, който е много важен за мене, който наистина ми промени живота отвсякъде, в положителна насока. Това е човек, на който се доверявам отвсякъде, във всяко едно отношение, дори в музикално отношение, което за мен е в принцип е табу. Ние с Пепи се запознахме началото на 2013 година в Финландия. Той свиреше там с неговата банда Агара. И ние се влюбихме чак половин година по-късно, когато се срещнахме за втори път. Това се случи в България. Това даже заживяхме заедно и въпреки това, че се отил да уча в Англия и не сме постоянно един с друг, ние пътуваме почти всеки месец да се виждаме и успяваме да поддържаме нашата връзка и дори без проблеми работим от разстояние. Злато! Злато, чуваме ли си? Да. И кога, кой искаш да ми кажеш? Имам една идея за парче. Искам да чуеш дали ще ти хареса. Искаш ли ти го свира? Добре. Окей, чакай само за зал. Гледай са. Ето така. Много често пращам мои идеи, файлове. Тя ми казва, тук това е хубаво, тук обаче това, тук прекаляваш малко. Направи го по друг начин. И тя е винаги права, защото човек отстрани има по-различен поглед върху нещата. Когато Пепи е при мен в Лондон, е хубаво, че може да слушаме миксове, които съм му направила. Но още по-хубаво е, когато сме заедно вкъщи и композираме парчета. Мило там, не знам, на припа втората китара нещо ми харесваше. Мога да, не знам, много беше така... Добре. Сега ще ти покажа. Да, просто пробай нещо друго. Дай ще ти покажа, имам една идея са. Три. Ама, чакай. И пак ти дос, да. Пусли с мене. Стерихме щастливи не само в музикално отношение, но и в личния живот. Което ме прави безкрайно щастлив човек и много голям късмет. Така че нещата се случват. Мечтаеш ли? Няма начин да не ти се случат мечтите, ако наистина го искаш силно. Това е.